Здравейте хора, аз съм Мими и днес ще ви покажа моите пролетни любимци, които са много хубави. Те са книгите ми. Първата ми книга е на Кулинарен уикенд. Да, ето. На Кулинарен уикенд. Много хубава книга. Ето, на Кулинарен уикенд. Ето, това е нещо за готвене. Много хубави неща. Аз много обичам да готвя, така че имам още една книга. Те бяха заедно. Една. Тази книга е първата, пак супи, само че ето същата, само че супер. Следващата е Индрес. Андерсенови приказки. Това тук се разказва за някакви хубави приказки, които да. Студено и вали и пече. И сняг има малко. Много странно. Следващата е на Робърт Ранкин. Вижте колко е дебела. Следващата е една много голяма с Андерсенови приказки. Да, Флапабум, ако гледаш това клипче, това за нас за теб, защото знам, че ти много обичаш да четеш. Да, това са всички лятни любимци. Това клипче ще го пратя във Facebook, извинявайте, ще го пратя в YouTube. Надявам се да ви е харесало, гледайте на палче нагоре, да харесате, да се абонирате за моят канал и не забравяйте да се абонирате. Чао от мен! Пращам ви целувка!